Ей го снайпера там. Снайпера, снайпера. Внимай, вече се цели в нас. А, фак. Бяхме и това, бе? Май не. Аз мога и оттам да виждам. Но няма никой. Бе, някъде близо е копнат. Не. Браво. Уби ли го, верно? Да. Сега внимай в дясно снайпера, той е най-опасен. Убих, убих снайпера, давай, давай, давай напред. Има още един, да знаеш, какво се снима там. Окей. Има още един, от черен, за мен. Ето там и се стои. Да, няма. Е, там има един. Е, там има един. Къде? Е, е там. Убито, убито, убито. Е, тук съм. След една минута се раждат. Двама сте, давайте напред. Пич, давай с нея. Аз покривам отгоре. След малко се раждат, така че сега е момента. Давай, давай. Аре, то горе на къща го убих. А? Не. Бяхме двама. Ами, тук в дясно толкова изчистих, ама вътре в къщата има много, е там. Оп, той убие. Уби го, уби го, браво. Е, тук в къщата има един, в голямото. Да.
Е, там е, там е, там. Пич, пич, пич. Браво, бе! Браво, бе! Запускай жълтия таймер! Пич, е тука, пред мене. Да, внимай пред тебе. Не видях, не видях, сори. Брат, избихме ги, бе. Влез вътре при бомбата. Аз съм горе. И се пази, че сме само ние. Пусни я ти! А? В храсте, добре, добре.
Те са мъртви почти всичките. Таймера. Пуснате, нали? Добре, разпределете се. Те се раждат след 3 минути. Убит! Снайпер или зе?